Продажбата на услуги и маркирането на абонаментни посещения се реализира от модул Каса. След като отворим този модул, трябва да изберем табът Посещения. На екрана се появява списък с всички индивидуални посещения, които предлагаме. За да продадем дадена услуга, трябва да натиснем бутона Продай. Като от появилият се поп-ъп прозорец, можем да изберем вида на плащането, дали клиентът да ползва намаление и да оставим коментар за самата продажба. Ако полето на услугата е неактивно, както в този случай, това означава, че тя не е валидна в тази часова зона. За да маркираме посещение на клиент, който има закупена абонаментна карта, е необходимо да го изберем от списъка в дясната част на екрана. За ваше улеснение, може да използвате функцията за търсене. След като сме избрали клиент, на екрана се визуализират всички абонаментни карти и ваучери, които той представлява. Натискането на бутона Маркирай посещение отнема посещение от картата. За всяка карта виждаме информация колко посещения остават и от кога до кога е валидна тя.